март, на този ден, велики свят, възкръсна българския дух отново. И като че из кристален цвят, убедено звънна българското слово. Земята на достойни синове, над Спарух, Борис и Калмян, отцепена от злото, векове, отново гордо и свободно заблестя. Опълченците на Шипка, 11 август 1877 година. Нека носим и още срама по челото, синьо от бича, следи от теглото. Нека спомен лути от дни на позор да висне като облак в нашия кръгозор. Нека ни отрича историята века, нека е трагично името ни нека. Беласица стара и нови батак, в миналото наше да хвърлят своя мрак. Нека, но ние знаем, че в нашето недавно свети нещо ново, има нещо славно, що гордо разтупва нашите гърди и в нас чувства силни, големи плоди, защото там не иде навръх планината, що небето синьо крепи с рамената. Издига се някой див, чутовен връх, покрит с бели кости и с кървав мъх. На безсмъртен подвиг, паметник огромен, защото в Балкана има един спомен, има едно име, що вечно живее и в нашата история, като легенда грей. Едно име ново, голямо, антично, като Термопили славно, безгранично, що отговор дава и смива срамот и на клеветата струшава забът. О, Шипка! 3 дена младите дружини как прохода бранят, горските долини трепетно повтарят на боя левът. Пристъпи ужасни, 12-ти път. Гъстите орди лазят по урвата дива и тела я стелят и кръв я залива. Бури подир бури, рояк след рояк, Сюлейман безумни сочи върха пак и вика: търчете, там са раите. И ордите тръгват с викове сърдити и Аллах грамовно въздуха разправя. Върхът отговаря с други вик: ура! И с нов дъжд куршуми, камъни и дърва, дружините наши, оплискани с кръв, пушкати отблъскват, без сигнал, без ред, всякой гледа само да бъде напред. И гърди геройски на смъртта изложи, един враг повече мъртъв да положи. По шкалата екнат, турците реват, насипи налитат и падат и мрът. Идат като тигри, бягат като овци и пак се завръщат. Българи, орловци, като лъвове тичат по страшния редут, не сещат ни жега, ни жажда, ни труд, штурмът е отчаян, отпорът е люд. Тъй дни вече се бият, но помощ не иде. От никъде взорът надежден вий и братските оли не хвърчат към тях. Нищо, те ще паднат, но честно, без страх, като хъпа спартанството и кръвта на целеса. Талазите идат, всички неща са. Предният напад е вече настанал. Браво, столето, нашия генерал, древни головни, млади опълченци, величайте България славно и велики, за вашата сила, стара повери в пробуда, войната и с него дори. С тези думи силни дружините горди очакват геройски душманските полки. Десни и шумещи, о геройски час, вълните на мия, канари погас, патроните липсват и войните таят, щикът се пречупва в гърдите оставят. И стоятката разум, догражда и денът, над цяла вселена, на този славен ръд, с една смъртюнашка и с една победа. България цяла сега нас гледа, той е връх високи, тя ще ни се зре. Ако би бегали, да мрем по-добре. Няма вече оръжие, има хегатомба, всяко дърво мече, всяко камък бомба, всяко нещо удар, всяко душа пламен. Дърве изчезнаха там, грабите телата, някой си изхряска и трупове мъртви, пръкнаха в час, като демони черни на черни рояк, като уред стропарен, като живи пак. И турците тръпни, друг път не видели, едно да се вие дриви и модели, и въздухът цепят с демонски вид, който се обръща на смърт и на щит. Героите наши, като стали твърди, и ляват посрещат железни си гърди, и ходят с песни в свирепата среч, като виждат хами, че умират реч. Но вълни по-нови от турките башки, гълтът потопяват чуяки и рашки. И още миг ще падне заветния хул, изведнъж детски пристига с гръм. И днес е още Балкана, щом буря заваща. С
спомня този ден бурен, шуми и препраща. Славата му дивна, като някой ек, от урва на урва и от век на век. Я от Дунав се вълнува, весело шуми и Радецки гордо плува над златните вълни. И бял Дунав се вълнува, весело шуми и Радецки гордо плува на златни вълни. Млади български юнаци се явяват там, на чела и невски знаци в очите и плам. На кога се там сързира козлодуйския враг, с парахода рог и свързва, развя се байрак.